Здравейте още веднъж, колеги. Извинявам се за тази перипетия в началото. Аз ще спра вашето внимание върху една странна проблематика. Ще ви говоря за морфология в зората на човешкия живот, когато силно казваме, че има морфология. Фокуса на изследването е свързан с, разбира се, ранната онтогенеза на български език. Представеното изследване е една маничка част от по-голям проект. И в този смисъл той има проект пилотен характер, поради което изведените резултати имат предварителен характер и не водят до общовалидност на изводите. Във фокус се оказва извличането, анализирането, опита за систематизиране на данни, които биха могли да се определят като най-ранни свидетелства, следи за появата на класове думи в процеса на усвояване на езика от децата. Като емпирична база на изследването са използвани данни, извлечени от първия български корпус с детска реч, който виждате, че вече е публикуван, намира се на свободен достъп. Маркирала съм и в синьо това, което съм използвала като данни в това изследване. Сам от цялата база данни са използвани само лонгитудните данни, и то само на две деца. Иначе корпуса, целият корпус, първия български корпус за славянската колекция е доста богат. Там са 5 деца в ранна възраст с лонгитудните си данни, както и 121 деца с няколко серии с наративи, картинни истории. Теоретичната база на изследването е свързана с теорията на естествената морфология, в рамките на която е разработен и модел на препротоморфологията. При този модел се отчитат и основните положения на модел на самоорганизацията на КАФ. Има се предвид това, че живите системи са модулно организирани. В тези модели всъщност не се приема, че в усвояването на езика лежи идеята за вроденото. Появата на модулите се обяснява единствено само чрез процесите на самоорганизацията. При това когнитивното и граматичното развитие се отчита, че не се появяват изведнъж, а са резултат на една много ранна дисоциация. А езиковия развой се разбира като процес на самоорганизация, който в самото начало е зависим от когнитивните и семантични параметри. Той е един постепенен процес на диференциация и по-нататъчна специализация на първичната глобална когнитивна система, въз основа на една фигуративно базисна опозиция, определена от признаците на нашето възприятие. Така, усвояването на граматиката започва с последователните процеси на разграничаване и конструктивна дисоциация от универсалните основни условия и обособяването на специфичните за езика категории. Последвалото усложняване на организацията на установяващата се езикова система се засилва ролята на типологичните езиково-специфичните принципи за сметка на универсалните. В теорията за естествената морфология един от главните приноси е това, че те предлагат всъщност една класификация, една периодизация на ранното езиково развитие, като в тази периодизация акцента е върху морфологията и обособяват преморфологична, протоморфологична и същински морфологична фаза. Само че в момента, в който започнахме да изследваме много езици и да пробираме този модел в началото на милениума, се оказа, че за много от езиците този модел някак си не се оказа работещ, и за такъв богат език като българския с богата морфология, както и френския и руски, се наложи да се въведе една допълнителна междинна фаза, в която се оказаха в много силна конкуренция елементи от преморфологичната и протоморфологичната фаза. Т.е. между преморфологичната и протоморфологичната фаза за адекватното представяне на езици като българския се наложи да въведем тази транзитивна или пък преходна фаза. Какво е най-общо характерно за тях? Няма да ви отнема много от времето, защото най-веднъж съм писала и сме говорили за тези неща. Значи, става дума за това, че първата фаза, или така наречената преморфология, се характеризира с появата на морфологични операции в качеството им на екстраморфологична или така наречената експресивна морфология, а така също в тази фаза ние сме свидетели на предшественици на граматични правила. И на тази фаза всъщност системата още не се учленила от общата когнитивна система. Следващата протоморфологичната фаза, която е основна, прескачаме транзитивната,
е период, когато морфологията и нейните подсистеми започват да се развиват, но още не са достигнали статуса на определен, на отделен модул. В този период децата започват да конструират морфологичните образци на правилата. При опитите да се приложи обаче дадената модулизация, казахме, че тя не работи за езици като нашия и ако остане време накрая ще го демонстрирам някои от процесите, които се случват там между граматичните между отделните части на речта, между категориите, смесицата на преморфологични и протоморфологични елементи в рамките на една и съща форма, особено при представянето на така наречената множественост на действия и на предмети. Така. Може би ще ме упрекнете, че в при такъв богат корпус съм използвала корпуса само на две деца, но то не е случайно. Точно тези две деца на мен бяха много удобни за анализите и за представяне на моите идеи, защото през периода, в който те са били записвани, са преминали през фазите на преморфология, през преходната фаза и през фазата на протоморфологията. Това са момичетата Александра и Стефани. Те са представени с тези кодове названия, за да бъдат разпознаваеми при автоматичния анализ на данните от системата Клан. Така, при двете момичета появата на думите, на първите думи, т.е. проговарянето, се свързва с стандартния период за проговаряне, който се регламентира на базата на множество изследвания в областта на психолингвистиката на развоя. Тук искам да уточня, че става дума за ранни говорители. На мен ранните говорители винаги са ми по-любими, защото при тях, като пред стъкло, наблюдаваме какво става вътре в системата. Докато късните говорители, децата, които проговарят след 2 години, допускат много по-малко грешки, много от процесите са преживяни мълчешком, без да намерят експликация в речевите продукти на децата. Така че по този начин бих искала да отговоря на хората, които може би ще се зададат въпроса, защо точно тези деца и защо точно ранни говорители. Така, значи едното момиче проговаря между 10 и 11 месец, това е Александра, а другото момиче Степани проговаря в периода една година, година и половина. Какво става обаче? Още първите думи не са думи, които просто обозначават нещата от света около нас, а те влизат в състава на така наречените думи изказвания или така наречените холофрази. И доколкото холофразите имат неразчленим характер и в този смисъл са и семантично, и граматично дифузни, те по този начин обозначават ситуацията цялостно неразчленено. Е тогава, при такава една глобалност на обозначаването, която се реализира с първите думи, те не биха могли да бъдат разпределени в класове, съответстващи на частите на речта. И веднага възниква въпроса за природата и класифицирането на единиците на най-ранния детски лексикон. Тяхната граматическа оформеност, която е определяща за цялата преграматична фаза, изобщо не може да се свържи с идеята за наличие на лексико-граматически класове, въпреки че повечето изследователи, в това число и аз, използвам удобно термините съществително, прилагателно, глагол и така нататък при описанието на тези най-ранни стадии. Трябва да се отбележи обаче, че в този стадий става дума само за работни понятия, тъй като в преморфологичен етап нито една система от граматичната морфология все още не се е отделила от общата когнитивна система, която включва думи и то във всякаква форма, включително това във всякакви морфологични форми. Тоест, преморфологията в ранната протоморфология всъщност част от лексикона. Говорим за ранна протоморфология в рамките на транзитивната фаза, където става конкуренция много интересна на формите. Началото на усвояването на основните противопоставяне между класовете думи вътре в фриктивните системи от децата може да се очаква обаче едва във фазата наистина на прехода от пре към протоморфология. Ранните холофрази на двете момичета съдържат най-разнообразни единици. От типа на ономатопеи, дейтики, звукови жестове, разбира се, и много съществителни глаголи в най-различна форма, обаче разпознаваемо отвън
от нас като такива, но те нямат характера на съществителни глаголи в морфологичния смисъл на думата. Ономатопеите, изграждащи значима част от ранния детски лексикон, имат аморфен характер, доколкото малките деца все още даже в прецептивната реч не различават предмети, действия, признаци. Затова всеки въпрос, който им се задава, децата го разбират като отнасящ се глобално към ситуацията въобще. Същевременно обаче, ономатопеите в продукцията на децата биват веднага интерпретирани от възрастния участник в комуникацията като название на предмет, на признак, на действие. Лексиконът от преморфологичната база, тази пастрота, която аз се опитах да маркирам поне сега, заради малкото време, вътре в тази пастрота ние бихме могли да обособим всъщност няколко категории, единици. Едните от тях можем да ги обозначим като екстраморфологични операции, които са съпътствани от много ономатопеи. Тук много редупликации. Редупликацията се използва по много интересен начин в не само преморфологията, е в преходната фаза и тя е в доста голяма конкуренция с един прототипичен начин за изразяване на множественост, какъвто е фиксацията в нашия език. Освен екстраморфологичните операции, т.е. експресивната морфология, единица на експресивната морфология, тук, разбира се, попадат и непрототипични диминутиви на и, от типа на чичи, тити, баби и така нататък. Но това, което нас най-вече ни интересува, в което се крие всъщност заряда, мотора на бъдещото разгръщане на морфологията, това са замразените в кавички форми от типа на мина, дай, няма, ла тука, в значение на ела тука. Екстремоморфологичните операции, както и непрототипичните правила обаче, доколкото не следват функционалната еволюция на морфологичната система, проявяват склонност да запазят характера си на свойства от преграматичната фаза. И в този ред на мисли, ролята на ономатопеите, понеже аз ще обърна по-късно внимание на тях и не случайно казах, че те вземат значима част от началния лексикон, би могла да се очаква по-скоро в морфосемантичен, отколкото в морфотактичен план. Те просто нямат ресурс да се разгърнат така, че да бъдат поддържани от граматичен модул и да помогнат да се развие морфологията в следващата фаза. След разнообразните единици на ранния детски лексикон, като морфологични, разбира се в известен смисъл, малко насилено, биха могли да се определят присъстващите тук имена и глаголи. Те са представени, както вече казах, главно в научени на изус в лективни форми, в изолирана употреба, които веднага след появата си проявяват тенденция към непрекъснато количествено нарастване. Сред тях се откоряват като особено предпочитани, най-вероятно заради техните качества изпъкналост и естественост, вокативите при имената и императивите при глаголите. Веднага трябва да отбележим, че езиковия ход е пренаситен с инфлексионни форми, което естествено способства тяхната поява в речта на българските деца. Друга причина е тяхната прагматична значимост за децата, тъй като те са свързани с задоволяването на някаква потребност. Същевременно и в тези случаи се наблюдава семантична дифузност, тъй като значението на еднословните изказвания се свързва с някаква съвсем неясна, неразчленима представа за желание и потребност. Така или иначе, обаче, именно на изостените флексивни форми са този домейн от преграматичната онтогенетична система, в който наистина се съдържа заряда на метаморфозата на равните универсални морфологични предпочитания в системна адекватност, която единствено би могла да се поддържа от граматичен модул. В този ред на мисли напълно очаквано възникването на същински глаголи в онтогенезата, в нашия смисъл на думата на строги граматици, че всъщност появата на тези същински глаголи няма да е толкова лесно, то ще се предшества от доста продължителен период, в който детето не само ще осъзнава и учленява действията, процесите, състоянието от цялостната ситуация, а трябва и словесно да ги обозначи. От анализираните данни на двете деца става ясно, че през преморфологичната фаза глаголният речник също изобщо. Велка, само за секунда, остава 2 минути. Да, значи прескачам всичко, само искам да обърна внимание на това, че аз съм проследила това, че на базата на акумулирането на много граматически форми в прехода към протоморфология се оказва в един момент критична маса от форми,
на базата на които се превключва от имитация на отделни елементи за отделни ситуации на морфологичен анализ. И сигнал за тези неща са примерите с свръхгенерализация на някои глаголни форми, които обособяват домена на глагол. Това е глагол срещу неглагол. Това са, значи, свръхгенерализациите на немаркираната трета форма за трето лице, единствено число presence, както малко по-късно е еловото причастие, което функционира като една специфична морфологична форма, наречена в литературата по, нали, психолингвистика, перфектоид. Това, което обаче беше другия, нали, акцент в доклада, беше свързано с това, дали само в граматичните форми, които все още нямат характер на граматични форми, се крие заряда на разгръщането на морфологията, или и тези единици, които са толкова значими, присъстват в експресивната морфология, по някакъв начин осигуряват и подпомагат прехода от, нали, на изостяване към аналитично, нали, усвояване на езика, т.е. вече присъствието на морфологичен модул в менталния лексикон на децата. И тогава в следващата част аз разглеждам и не такива единици, каквито са ономатопеите, като вътрешен механизъм, който лежи в основата на осъзнаването първо на предмет и действие, и после на осъзнаването и постигането на домейните на съществителното и на прилагателното. И само накрая бих искала да кажа, че благодаря за темата, защото благодарение на темата за частите на речта, която беше поставена, аз избягах малко от моята любима тема за глагола, и като почнах да следя анализите на тези деца по периоди, по месеци, открих, че другите части на речта също доста рано се появяват, но все още не съм направила до края анализите, така че няма да бъда съвсем точна, по-скоро ще бъде някакво предчувствие или така предварителни наблюдения. Благодаря за вниманието